През тази година изложението храни и напитки за туризма се провежда в по-разширен формат. В него са обединени две събития – храните и напитките и хотелското оборудване, системи и технологии. Очакванията на бранша са за по-добър сезон. Ние базираме тези наши очаквания не на вътрешни нагласи и настроение, не на прогнозата за времето, а на постоянния контакт, който имаме с хотелиерите и ресторантьорите, на наши проучвания и анкети, които провеждаме. Тоест, нагласите в бранша са сезона да е по-добър от миналата година. Не мисля, че до сега туристическата ни услуга е била толкова тясно профилирана или специализирана или отчитаща конкретни вкусови нагласи и интереси на определена група туристи, пък било то и руски и украински. Също искам да кажа недвусмислено, процесът тече и в момента. Не се говори гласно, но и в момента в страната има един немалък поток от руски туристи и гости, да не ги наричаме туристи все още, които пристигат в страната с полети през Истанбул. Всички опасения, че няма да има нито един руснак или нещо такова, бих казал, че са неоснователни.